И има тя червена, как се буди сред тях? Сега трябва после другата, като почна да вада кокалици. Първо, режи се главата. Второ, режи се опашка. Давайте се, опашка, глава на букука. Тук са сатър трябва. И така става, и с нож. После се прокарва отвора до опашката, разреза от стомаха. До края на опашката, където беше. След това се започва пак от към врата, под кости, точно с големия пръст. Се прокарва така гръбнака, да се оцели. Гръбнака, ето тук може да се види как излизат костите. Трябва плътно по гръбнака до края на опашката, както сме го разрязали. Тук втори път се влиза в горната част на гръбнака, така че да ни остава почти месо. Така, с пръста отделя се. Има и за котките, разбира се. Така, това беше едната страна. Така, хубаво. След това по същия начин и от другата страна. Важното е, като се почва, да се почне близко до гръбнака и гръдния кош, за да може, помага се с другата ръка, но всичко е мануално. Това го солево вече. Да. Така. И когато тръгнат вече да излизат големите кости, още малко търпение. Така. И пак с двата пръста се прикарва до края, като отново пак гръбнака от към гърба се хваща, така че месото да се изцеди и да се остане. Ето, това е достатъчно. Може и супичка да се направи, може и за кот. Така. Още една манипулация остава. Още една манипулация. Забележете, понеже е голяма флашката, по гръбнака, по средата, с остър нож. Тук има малки пустици, това да не го притеснява. Така. Защото... Така. При добро желание може и гръбнака и той да се отдели. Както казах, тук ето две кости съм забрал. Така че това вече са големи и се виждат. Така, тези малките, които са, така ги отстраняваме най-лесно. Въпрос